Викът ми до море вади коз да се дерем. Майче ще ти трябва по-стил човек, който е някой като мен. Кажи само колко ти дадем. Още не точа свест, но искам да имам харем. И кво? Знаеш ли кой съм аз? Не насирам от никой, в главата не съм часа. Ти си стоиш у вас, докато с твоята курва си игра на водолаз. Излизам по квартала в чорапа ми клонок. Куките ме гледат лошо, обаче аз давам газ на палка стоп. Ела при мене скъпа, защото мъжът ти е ми шок. Внимавай само с думите, че има електрошок. Двата средни пръста за седмо репело. Всяка седмица се чувствам като на интервю. Едно и също бате, получих дежавю. Не изневерявам за награди, на разпитите гледам да не вдигам шум. Прав съм много ударен, обаче знам, че имам ум. Като малък ме предлагаха за тебе на адвоката ще се обади. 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 Нещо пак ми се обаждат от седмо репело, а пак аз на адвоката ще се обадим. Убивам който ми пречи, камон. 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 Това е, брат. Вече ставам поп-рапър. Поп-фолк рапър. В смисъл поп-рапър не от църквата. Там е чиран Бруно Марс. Сеш. Ай.